Здравейте! Представям проект, който изисква усилията и на работещите в общината, и на всички граждани на съответната община. Какви проблеми адресира? Това, че информацията от общината към хората, които живеят в нея, били те постоянни жители или временни жители, не стига достатъчно бързо или въобще не стига до тях. За проектите решенията хората не научават на време, ако изобщо научат. Живеещите не знаят за всички възможности, които стоят за развитието на района, в който живеят. Решенията ги вземат хората, които работят в общината. Те са краен брой и не всички граждани могат да участват в вземането на решения. И много от добрите идеи, които са на гражданите, не стигат до работещите в общината. Това е неефективно. Какво е нужно? Да се подобрят позициите от всички тези проблеми и аз предлагам това да стане това трябва да стане според моето предложение с реализирането на идея, която изисква първо промяна на законодателството така, че гражданите не могат да дават своето мнение по важните решения, които са за съответната община или район, и да е позволено законодателно Общинския съвет или вземащите решения да могат да се съобразят с мнението на гражданите, получени чрез проста информационна система, базирана на таблети и централизирана база от данни с въпроси към гражданите. Общо взето идеята е Общинския съвет на свое заседание определя какво да запита гражданите за мнение по един или друг проект. Те в определен срок гласуват чрез системата, като посочват някои от възможните отговори. И след това Общинския съвет се съобразява с решението, взето чрез системата от гражданите на общината или района. Освен за задаване на такива въпроси за вземането на общи решения, системата може да се използва и за подаването на сигнали по опростен за гражданите начин, така че да не се налага особено новодошлите в съответния район или община да се запознават с структурата на конкретната община, на кой етаж, в коя стая да ходят, за да подадат сигнал или предложение за нещо. Предлагам системата да се разработи на два етапа. На първия етап трябва да се извършат естествено законодателните промени, така че използването на системата да е легитимно. И да се разработи функционалността за задаване на въпроси към гражданите и да се изпробва тази нова функционалност. След пробния период да се реши добър вариант за такова взаимодействие между общината и гражданите или няма да продължим с втория етап. Вторият етап е разработка на функционалността за подаване на сигнали, което по моята идея изисква и създаването на контактен център, който обработва предложенията и сигналите от гражданите, свързва с тях за подробности и ги насочва към конкретното звено от общината, така че те вече ефективно да си общуват с специалистите по съответния проблем. Подробно по идеята, тя е да се използват съществуващи технологии като таблети на операционна система с отворен код, с OCR програма, която разчита документа за самоличност на гражданите, който може да се използва като достатъчно сигурен начин за вход и идентифициране на всеки един от нас, който е пълнолетен. Ако човек е гражданин на общината, може да гласува по въпроси. Ако не е гражданин на общината, но с валиден документ за идентичност, може поне да подава сигнали за проблеми, които е забелязал, което е немалка помощ в управлението на един град.
друга част важна на системата, това е инсталирането на дисплеи, на които се публикуват текущите резултати по гласуванията на зададените въпроси и всички взети решения по въпроси, които се отнасят за общината или съответния район и които са достъпни за всички граждани. Важна идея за тези дисплеи е да има изговаряне на текстовете върху тях, по подобен начин, както се изговаря коя е следващата линия, която идва от спирките за градския транспорт и електронния търговия, който ги прави достъпни за почти всички граждани. Тук е описана идеята, че системата е централизирана, синхронизира се с вече съществуващи бази данни като регистъра на гражданството по лична карта и с централизираната система за задаване на въпроси. Необходими са, по моя преценка, малък екип и кратки срокове за разработка на системата. За всеки етап би бил напълно достатъчен една година от време за разработката му. Доброто е, както съм описал тук, че системата се базира на съществуващи технологии, просто трябва да се интегрира по подходящ и полезен за нас начин. Рискове пред реализирането на идеята. Първо, най-големият риск е законодателно, че не е позволено общината да се съобразява с решения взети по този начин, с това допитване до гражданите, и това трябва да се промени, ако искаме да реализираме тази идея. Естествено съществуват технологични рискове, организационни рискове, финансови рискове. И ако решим, ние сме на ход, за да се подобрим начина на взаимодействие с хората, които работят за нас, това са специалистите в общината. Благодаря.